Имаш ли право да гледаш кокошки? Всичките тук му се смеят, че е нормален. Ранен ми ги, поили ми ги, кой иска от мене? Отде види, че прави неприлични жестови. Уж ма мрази, пък се ма гледа. Значи, те да мижем и да вървяли. Като върви, че правите. Питай го, това правите. Нямаш никакви ръцете. Ти има само за проклетия ръце имаш и си проклето човечен си. Ще излезе късметия, вече до тук ми дойде. Какво значи да му излезе късмета? Пак ще ме пали. Ще накарам моя зет да дойде се разправя с него. И на нощ викам, да ме видиш, ще те виде. Няма си месец, защото ще ми никоги. Разбрали? Защото нямаш долни гащи, да дойде, нямаш. Кой пиреш? Изобира сега студено. Ориш, заразен си или ето при тя, или си заразен, или имаш голямо кръвие. Аз 20 години съм работила в болницата. Марули имам, ето и хафма имам, слива имам. Той място, като той ми, що не набучиш? Що не набучиш дома ти? Вчера? Вчера? Да. С нощи ги оскубал някой като тебе. Каква тенджора? Той колкото тави ми обира и тенджорите, нека не ги обирам. Не носи на опадъците. Аз на опадъците не носи. Нали на тенджорката на кошките вода, от алумините тави на кошките ги раня, той ми ги взима. Що ги взима? Ми да ги дънзе на опадъците, ко ще иде? Пак глупости приказва. Пак глупост. Това не е вярно. Едно перде му дайте, той цял ли да трябва му помощ. Няма пердета ли той? Ти не го ли виждаш? Дето спи, ето какъв парсал има. Не го ли гледаш? Циганката умря, дед ма хваля, ти много ма хваляш, ма. Да имаш хълъм да те издигне още малко, да пораснеш. Защото си малка още. Ти да идеш мед.